Сега ще играем Subway. Тези, които казват, че е скучно... Да, старичка играта, ама е забавно. Поне за мен. Да. Така... Исках да поиграя. Затова... И още никой не ми пише. Моля ви, пишете ми. Да. Добре, и повечето българи има са. Срещнах само една българка в Лафли и си го изтрих, защото никой не беше българин. Сега да започваме. Както виждате, купувате съм с този герой. Имам също... Тъкмо започвам с този. Също този и този, но този го нямам. Тази също ви нямам. И да започваме. Рекордът е от тогава, когато играх на таблета, защото не ми позволяваха да играя на телефона. Сега мога. Много повече мога да играя. Имам много повече памет. Това се хватна. Да. Ти обувки много не ги обичам, защото понякога ми прицакват. Прицакват ме. И не е много хубаво, като ми прицакват. Това видео ще бъде някъде около 10-15 минутки. 10 минутки. Покъде? Там. И това... Тази игра е за мен много приятна. Разпускам с нея. Много ми е приятна. Също като играеш, усещането е приятно. Брат ми се ядосва само, че не може да играе. Винаги губи и не печели на финала. То няма финал. И някои хора казват, че са достигнали финала. Не е вярно. Защото проверила съм абсолютно навсякъде в Google, в лисичката. Никъде няма финал на Subway или просто си измисляте. Защото повечето от приятелите ми, които май вече не са ми приятели, защото ме лъжат, казват, че има финал и са стигали до него, но никъде в Google не пише, пише само за играта Subway. Така че не си измисляйте, моля ви. Добре. Тук има някакво... Няма да гледам клипове пред вас. Да поем. Така, сега искам да си повторя така, това днеса. Купувам я. Добре. Select. Така. Аз съм тук, съм на бронз, а по принцип съм на 11 място. Тук. И никога не ми е при никой. Добре. И играм. И когато се загубя, спирам клипа, защото Google казва, че трябва да имам информация, телефон, имейл, име и всичко за над 15 минути. Упс. И чао, това видео беше кратко, но не вижте